Във вашата къща, кой държи парите? Жена ми. Нали? Да. И това някой вика, че съм бил на чехъл, мъж по чехъл, аз такъв мъж съм бил, като съм давал парите на чакъл, човек. Ние сме семейство. Аз ако дадат сега 5000 лева в джоба или 2000, аз седна ще ги похарча. Обаче ако са в жена ти, няма да харчиш. Ти си направиш сметката малко. Излишни пари няма да харчиш. И тая жена, ако иска да... Да прибъде това семейство. Да, тя ще спестява. Печеля, нося, жената спестява, купува. Аз печеля, нося, тя купува. Аз печеля, нося, купува. И това е достойно. И докато направиш, нали, да, на децата си всичко. Защото ти си длъжен като родител. Гледай и слушай VIP Зона подкаст на радиовеселина.бг.